успех, човече! Благодаря ти! Ще се видим там! Ще е най-хубавият ден в живота ми! Шегичка, честно, това рокля ли е или е това? Роклята й е гадна, човече. Сега е мой ред да участвам. Стой! Крикет! Хей, Джесика! Опечи ме на най-бавния огън. Откъде да започна? Например, от смешно големия ми мускул. Да почнем с прическата? Като огромен лимон с шапка от мустаци. Но това е най-хубавото в теб! Баба казва, че е най-хубавото. Ами тези боси крака с нащърбени ногти и мръсотия, обадете се на борба с вредителите! Да, май са много смешни. Наистина ли съм пред гримьорната на Фред? О, вълнувам се! Да, обаждам се, за да поправя огромна грешка. Трябва да го адресирате до истинското ми име. Фреджиналд. Фред Фермера е сценичен псевдоним. С никого не го споделяйте. Той не е фермер! Главата е толкова голяма, сякаш е изяла врата. Той няма врат. Добре, падна голям смях, но май трябва да преосмислим опичането като комедия. Според мен стана малко еднообразно. Искаш ли да опиташ да опечеш мен, хлапе? Добре, приготви се направо да те препека. Това не звучи добре. Много си глупава. Казах, че е доста глупава. Освен това, миришеш зле. Погледни се, потиш се. Тук ще ни трябва парцал. Не носете парцал. Не носете парцал. Какво да кажа, някои правят работата лесна. Не е истина. Мислех, че Фред е като мен, а е съвсем различен. Да, и акцентът му е фалшив. Нищичко не знаеш за това какво е да си фермер. Да идеш на полето преди изгрев и да копаеш, докато пръстите ти спрат. Ще го изритам в ларингса. Няма да се шегува повече. Аз пък имам по-добра идея. Ще го накарам да признае, че не е фермер на сцената. И публиката ще види, че е фалшив лъжец. Сега да обявя Фред. О, микрофона ми. Привет, аз съм новият водещ за вечерта. Силно да аплодираме на сцената комедийното чудо Фред Фермерът! Хей, дай на мен! Фред, първо имам няколко въпроса, тъй като си истински фермер. Добре. Коя е най-добрата напоителна система за жълта ряпа? Ами, има няколко добри опции, но щом видя жълта ряпа, направо ми потичат лигите. Това ги напоява чудесно. Добре тогава, умник. Ако трябва да подновиш Harvester 300, кой модел ще купиш? Но искам да бъдеш конкретен. Ами, DOS 12. Разбира се, харесва ми скоростта. DOS 12? Какво е? Хей! Какво? Прочете етикета от тази бутилка с вода! Изобщо не знае какво е, защото любимият ви Фред Фермерът не е истински фермер. Даже не се казва Фред, а Фреджиналд. Небеса! Как го? Хей, има изискан акцент. Това е една 5-минутна лъжа! Стой! Защо го правиш? Мислех, че ти си като мен. Един истински и откровен трудолюбив фермер. Добре, признавам. Не съм истински фермер, но исках да бъда. Баща ми беше истински фермер и аз мечтаех за това. Но, тате, погледни! О, сине, пак си го направил. Голям гаф! Не знам как синът ми е малко британско момченце. Аз само те разочаровам, но поне мога да бера вместо да съдя. Може да не си добър фермер, но определено имаш остър ум. Създадох образа на Фред Фермера, за да почета паметта на моя баща. И така, години наред, ставах преди изгрев, изучавах комедията, пишех шеги, работех здраво, докато пръстите ме спрат, за да се гордее с мен. Толкова труд и саможертви. Изобщо не бях прав, Фред. Наистина си като мен, но вместо зеленчуци създаваш смях. Ти си истински